Да така с прекашено време. Къде си сложих пръстът? Айде ти си. Спутник. Мане, всичко се раздрънка. Давай! Трябваше да извалиш лечето, сега ще е изпотена. Чакай да свалим леката. Нищо, остави я, давай. Айде. Вече запръсна. Опа! Давай! Айде! Давай! Дай другата ръка. Давай! А така! Утри! Давай! Давай! А така! Айди! Давай! Давай! А така! Ситно! Давай! Чекай, че ме разбра! Ситно! Давай! Айди, дядо! Давай! Опа! Давай! Ай, стига толкова! А?